челопечене. Тук се едно... Пества, Не знам, много зле. А то не е валило кой знае какво. Сметай, ако почне да вали как си трябва мъжката. Снимай. То се минава по-отдесно, бе, човече. Гледай какво става. Пъте глека. Ма тия, що не дойдат да минат у моята лента, ами карат от това. Взема да си удават колите. Аз им правя път, смисъл. Гледай, всичко се стича там, къде е най-ниско и хората там, дето имат къщи, са най-преебани. Нищо да е. Да сме живи и здрави. И нашата ще стане така по същия начин планина заради тъпия сеч.